ici, ce barreau. Voilà. Et puis on retourne à droite. Génial. Ok, parfait, merci madame. Merci. Това най-вероятно слиза и надолу, да ти кажа. Ама не знам къде отива. Ще видим надолу какво има. Това е много уникално. Е такова искам в нашата къща да имаме. Просто е невероятно. Не знам дали на камерата ще се види. Ще се опитам да го